Здравейте! Ето този патладжан ще приготвим с мен Ети днес в канала Smart Cookbook. Започваме с една скелитка чесън, която виждате настъргвам на ситното ренде или си я нарежете на дребно с преса, както ви е най-лесно и най-удобно. След това слагам малко сол, буквално 2-3 щипки и добавям мазнина. В случая аз използвам зехтин, може да сложите олио или това, което обичайно използвате за готвене. Разбърквам хубаво и ще оставя настрани. Идеята тук е чесъна да отпусне аромата си в цялото количество от мазнината. Докато това се случва, ще трябва да нарежем и патладжана, който виждате е един много голям зелен на цвят и го нарязвам на филийки, ето така, около, да кажем, сантиметър, един пръс. Обичайно тази рецепта аз приготвям с най-обикновени лилави патладжани, но видях този на пазара, изглеждаше ми доста интересен. За първ път купувам тези зелени патладжани, но вътре е много приятен, виждате, няма никакви семки и това доста ми харесва. Като вкус също така е много лек и свеж. Виждате, сега с върха на ножа, лекичко като прозорче, като мрежа. Отгоре, отдолу си остава равно, само отгоре лекичко нарязваме. Идеята тук е да може ароматното масло, ароматната мазнина да си проникне вътре в патладжана и той да може да се овкуси приятно. Знаете, патладжан с чесън е хубаво. Една тавичка, отгоре имам хартия. Тавичката ми е кръгла, хартията е правоъгълна, но мисля, че няма нужда да губим време да я изрязваме. Отново ви показвам, съвсем леко като мрежичка правим отгоре с върха на ножа и слагам от зехтина с чесън, за да може да попие вътре и да се овкуси добре. Фурната вече съм я сложила, пуснала съм я, извинявайте, да се загрява на 200 градуса без вентилатор и патладжана слагам на средното ниво за 10 минутки, леко да се запече. Към това, което ми остава с чесъна, ще сложа песто, две малки кафени лъжички или една пълна чайна лъжичка. Както знаете, в описанието на видеото ще ви оставя всички необходими количества на продуктите, които използвам за тази рецепта. Доматите, виждате, съм избрала два големи, които така да са долу-горе еднакви с размера на патладжана. Без значение какви домати ще използвате и какъв патладжан, може да са малки, тънки, няма значение, просто да може с една шайба домат да се покрие една шайба патладжан. Долу-горе да се покрие. Виждате, леко запечения патладжан. Може да се сложи и директно на сурово, но аз лично предпочитам този малко по-пипкав вариант с лекото предварително запичане на патладжана. Сега намазвам с пестото по една лъжичка отгоре и е ред да сложим и доматчетата. Ако сложите директно суров патладжан, да си намажете, да си сложите и суровите домати, според мен, пробвала съм го, патладжана ми остава един малко по-воден. А когато лекичко го запека 10 минутки, вкусът определено доста се променя и става много по-хубаво ястието. Видяхте, леко посолих и отново във фурната за още 20 минутки. Пак зависи от фурната, зависи от доматите, докато ви поумекнат доматите. Имам настърган кашкавал, обикновен кашкавал и от тази, която е моцарела за пица, ще ги смеся. Имам просто и от двата. Моцарелата за пица става много хубава, много хубаво се запича, така че може да използвате и нея или каквото имате под ръка. Смесвам си ги, виждате, с риск да се разтече навсякъде, слагам така едно по-голямо количество и отново във фурната за още 10 минутки или до една ето такава хубава златиста коричка на патладжаните. Това е рецептата. Лесни продукти, лесни за намиране, изключително сезонни и получаваме едно фантастично лятно ястие, което може да сервирате дори и за гости, става много ефектно, както виждате, като канапета от патладжан. Това е рецептата, която днес съм избрала за вас. Ако тя е била интересна, ако смятате, че ще си я приготвите, оставете ми коментар. Това е важно за мен. По този начин знам, че това, което правя, ви харесва. И виждате резултата, хубаво, как хубаво се разтича кашкавала и добре изпечения патладжан.